Комфорт Малинова 2 е много специален проект за нас, защото е резултат от дълго планиране, обединение на експерти и идеи, както и от страстта ни към качествено жилищно строителство, насочено към комфортен и прагматичен начин на живот. За мен и за съдружника ми господин Тасков, това е не просто поредната ни 36-та сграда, а съвременно градско пространство, което ще носи удоволствие на обитаването и висока стойност за бъдещите си собственици. Основното, което ни отличава от съседите ни, например, е вниманието към детайла. От минималистичната елегантна архитектура на архитект Крум Сергеев до избора на висококачествени материали, съвременни строителни технологии и решения за енергийна ефективност. Освен това, сградата е компактна, с ниска етажност, само на 4 етажа, което я прави по-човечна и уютна, а апартаментите с дворни тераси на партера създават усещането за живот, като в къща, но в сърцето на града. Местоположението е изключително удачно и добре се вписва в концепцията ни за прагматични и комфортни съвременни жилища. Това е новата динамично развиваща се част на квартал Малинова долина, която се създаде от двете страни на новия булевард Крикора Зарян, започващо от НСА. Тази зона е вече със завършена нова инфраструктура от общината и предлага бърз достъп до центъра на София и ключови пътни артерии. Съчетаваме удобствата на града с нов и добре градоустроен район, предлагащ модерна жилищна среда и много удобства, което вярваме, че ще се цени най-вече от млади семейства и професионалисти, които са в началото на своята кариера. Непосредствената близост до студентски град с всички негови градски удобства, развлечения, търговски обекти и спортни съоръжения прави нашата локация ценна и удобна точно за този тип хора. И не само. Сградата е поредно творение на архитект Крум Сергеев от студио Creative, който изпълни блестящо нашата идея за кокетно здание в минималистичен стил и любимите ни ортогонални правоъгълни форми, при най-съвременен поглед върху архитектурния дизайн. Цветовата схема е в светлите тонове и смятам, че радва окото, като същевременно е ненатрапчива и допринася за елегантен, чист и модернистичен облик. Сградата е ниско строителство, както казах, само на 4 етажа и само с един вход. Осигурена е с 2 асансьора, всеки от които е с по 8 места. Материалите са от висок клас, а при изграждането ще използваме най-съвременните строителни технологии, според цялостна концепция, която разработихме предварително с нашия инженерингов екип при активното съдействие на главния ни проектант архитект Сергеев, а също и на главния ни изпълнител на строителството архитект Иво Диков от фирма Elite Building Company. Налични в сградата са апартаменти с 1, 2 и 3 спални. На партерно ниво разполагаме с много приятни апартаменти с озеленени дворчета, дворни тераси, достигащи при някои жилища до 80-83-4 квадратни метра. Градинските тераси на ниво терен носят усещането за къща с дворче в градска среда, без да изискват големи разходи за поддръжка. А пък на последния 4-ти етаж разполагаме с апартаменти тип пентхаус с големи покривни тераси, с впечатляващи гледки към планината и към столичния град. Налични на този етаж са 4 стаен апартамент с тераса 50 квадрата и няколко 3-стайни апартамента с тераси от по 51 квадратни метра. Отоплението е комбинирано с възможност за индивидуална термопомпа или пък на газ. Заложили сме много високи стандарти, материали от най-висок клас, инженерингова концепция, изготвена с личното участие на главния проектант, архитект Сергеев, както казах, и главният ни изпълнител, архитект Диков, като главен изпълнител на неговата компания Elite Building Company. Разчитаме на модерни технологии и устойчиви решения, в това число и енергоефективни, енергоспестяващи, така че сградата да остане актуална и след години. Нашият график е строителството да приключи в срок от около 18 до 24 месеца, като се надяваме още в рамките на следващата година да посрещнем първите си новодомци.
Искам да кажа на бъдещите ни обитатели, че това е място създадено с много мисъл и сърце. Вярвам, че Комфорт Малинова 2 ще бъде истински дом, уютен, красив и устойчив, в който те и техните семейства ще се чувстват сигурни и спокойни за годините напред. Очакваме ви, свържете се с нас!